Нека говорят фактите,
говори историята, а след малко и той ще говори. И вие ще говорите. Заедно с нас тук при мен е Кирил Бельов. Художествени ръководител. На красивата младост на сините. Едно познато и обичано момче, възпитаник на школата, на читалището и на неуморния вдъхновителен, невероятния ръководител Петър Тодоров, който след Асен Бачев създаде танцовата самодейност сред децата. Адмирация за Петър Тодоров и Кирил Бельов! Мнение, защото очакваме от него да ни разкаже много интересни неща. Драги самодейци, бивши и настоящи. Тази среща, която я замислихме да я осъществим, беше с една единствена цел да се види. Има хора, с които сега не се познават, а заедно сме играли с тях. На 114 човека покани сме пратили. Благодаря на всички, които се отзоваха на нашата покана. Но като гледаме тук, между нас отсъстват някои хора. Има хора, които беха с нас навсекъде, сега ги няма. Това е Борис Христов, Зорка Воденичарска. Богдан Радичев, Христо Грозданов, Симеон Кьосев, Петър Назеков и нашия методист Иван Крисимов. Тези хора не са между нас. И аз моля да станем прави и да почетем техната памет. Старално, спомените един след друг върват и изречение не може да вържеш. Няма да вържеш. Добре, това е. А спомените... Не знае да работи, напиши за машина. А спомените са написаната жива история на нашето читалище. Ние всички сме живи свидетели. Като завърших икономическия техник в Благоевград, където водех средношколски състав, дойдох си мисли и младежите, младите хора, които пожелаха тогава за отделни случаи, по отделни поводи, почнахме да готвим танци. Един танц, даже ще кажа най-напред, Еленино и Кайчево хора, които не бяха от нашия фолклор, но те бяха нашите първи танци. И последни, дето не са от нашия фолклор. След това танца, танцовия състав започна да се готви не само за отделни случаи, по отделни поводи, а от 56-та година вече ние имаме постоянен живот на танцовия състав в Симитли. Разбира се, различни поколения. Старите се поотказаха, дойдоха нови и така в продължение на 30 и повече години при нас идваха все нови и пак нови танцори, но танцовия състав се готвеше постоянно, без прекъсване, целогодишно, защото със своята програма, със своите изяви, той си извоюва име в окръга и ние бяхме канени на най-различни тържества и различни поводи. Но нека споменем за всички. Ще бъде интересно да чуе кои са първите танцори в симитлийския танцов състав.
Лиляна Крушевиска. Радка Долозецка. Лиляна Бинева. Света Лазарова. Уважи нашата петана от най-северозападния край на България. Точно къде? Враца. Славка Бечева. Катя Айкова. Серафим Златанов. Степан Богданов. Петър Доков, Георги Миленков, и заедно с тех и Асен Тач. Тези танцьори, на които прочетох имената сега, започнаха да репетират в сегашното заведение на магазина на Бозовите. Такова тесно помещение. Нямахме музикален съпровод. Тогава имаше гранично поделение тука и майор Мавров разреши войниците да ни свират, за да играем. Нямахме костюми, затова жените бяха по-добре. Те намираха фустани и шами и сай. А ние мъжете ходихме в Бухатичево, в Железница, в Градево, да търсиме от стари хора, по дури и елеца, и калпаци, а играехме с платненки, защото нямаше друго. И въпреки всичко, продължава. Както казах и преди малко, че от 56-та година танцовия състав започва редовно. Но за да почне редовно, си изигра роля... изигра роля и това, че ние вече започнахме целогодишно да репетираме. Това нещо... 56-та година. Това нещо създаде условия за първото ни отиване на Варненско лето. За това отиване, за тия концерти във Варна, ние решихме за първ път танцов костюм. Червения с кафените подури и синявица. Отиването ни във Варна, които са били, знаят, че там вече симетрийския танцов състав в много селища до кръга. Не може да ги изброя човек. Само това да кажа, че в района на Симитлийска община не е проведено едно мероприятие без участието на танцовия състав и певците солисти. Пътувахме с товарни коли, Волоски, в Осеново. Всека година, август месец, бехме на концерт в Осеново. Да не говорим за Градево. Да не говорим за Ракитна и къде е Железница. Кога водихме пеши от тука на границата на заставата на посещение и на граничари Сукострел. Пеши от тука тръгваме. На войниците отиваме на войниците за да изнесем програма. На посещение на границата пеши или пеши дойде. Няма превоз, няма кола, няма камион. Не искам да споменявам селищата, в които сме играли от окръга. Като вземеш Плоски, Гара Пирин, Огражен, Гега, Първомай, чак на границата. Къде е участвал танцовия състав и на платени концерти, и различни чествания. Нашия танцов състав, мъжкия танцов състав, заедно с мъжето от Сандански репетира русалийския танц на игрището, за да участваме в първия републикански фестивал.
Всека вечер, всеки следобед пътуваха момчетата от Сандански, идваха тук да репетираме заедно и всека вечер си пътуваха обратно с влака. Но самодейността си е самодейност, спомените не са малко. Вие всички знаете, не е нужно да се, но може би заради най-младите трябва да упоменем и танците, които сме играли. И Широто, и Бишак, и Денинка, и Джагурица, и Исаичи. Но специално за танца Тъпаните, който беше върха. Кьора ли да не го забравиш? Танца с ножове. За ножове. Кьора ли си бежува? Но танца на Тъпаните действително... Симетриво играят в Неблагоевградския ансамбъл. Второ отиване на Варна с полето. На Балканиадата в Бургас. И там бехме много ядосани в Бургас и това ще споделя с вас. Предишната вечер ансамбъл Кърин от Благоевград се връща от турне в Италия. Предишната вечер, ние ще играем тази вечер, предишната вечер те играят на танца на Тъпаните, техна постановка, на същата сцена, на която ние самодейците от Симитли ще изпълняваме същия танц. Моля ви се, не дейте. Знам много добре, в Бургас, на Балканиадата, танца на Тъпаните, Ристе, Евтимов и Кирчо Памуклиски седеха в публиката. Не искам да кажете сега какво ви се казвали публиката, но беше в открития театър в Бургас, Кирчо. Не беше възможно. Ние танца на Тъпаните го изпълнявахме, докато съществуваше мъжете, танцовия състав на мъжете. Защото това ли беше най-силният номер, приемаше се и на туристическия събор на Превел. Ако си спомняте, участвахме в програмата заедно с държавния събор. И то единственият танцов състав. Казваме спомени. И аз искам да ви покажа тая плоч. На кой на главата е дупката, ти кажеш? Абе, толкова ли не е макъл, турнали ми и дупката на главата. Тази плоча е направена на Ломбия до Благоевград, с танцовия състав на Симитли, а на нея е записан и беше точно тогава, когато ансамбълът заминаваше на турне в Гедерето и от рекламна гледна точка е. Така е. Ама рекламират Симитливе, не рекламират някой друг. Аз не отсипеме най-красивите. Сега искам да ви прочета нещо друго. Централният организационен комитет на Третия републикански фестивал и Спартакиада дава настоящия диплом на Асен Бачев, художествен ръководител на танцовия колектив при читалище Симитли Благоевградско, лауреат на Третия фестивал и носител на златен медал. София, 22 юни 69 година. Подписал и във връзка с това искам да ви кажа и следното. Като се върнахме от София, от фестивала, на разбора ходих само аз. Спрехме в несъществуващия сега ресторант на рибарника Станки Димитров. Спрехме и така беха запалени нашите мъже, че без да се преобличат, танца на ножовете го изпълнявахме пред публика, току-що дошла да гледа танцорите на Симитли, спрели до обеда. А след това, след известно време, ако ще спомняте много добре, ние бехме поканени от местните ръководства, заедно с пловците в ресторант Пирин, където беха наредени златните медали на всички медалисти от Симитли, спортисти и танцьор. Ма то ни друго нема. Джичите, ама техники броиха тогава. Позволете ми с тия няколко думи, за спомените, да
да подканя и вас, защото вие много от вас са по-млади, са опресни така впечатления и да споделят спомени, без да се съобразяват с мен, защото много от тях, съм пропуснал, много от тях съм забравил, не се помни, но нека си запазят правото за спомените, за някои от спомените и на втората част от нашето тържество. Да се обърна към всички стари и млади или вечно млади за нашата младост и да сме живи и здрави. Още едно събиране да направим. Не знам след колко години ще бъде. На 100 годишна дата, Сечо! Скъпи млади хора и красиви, разбирате, че тази среща е предназначена за младите, но нека така като малка пауза, докато размислите за най-хубавите си спомени, за най-интересните неща, които можете да разкажете на малките танцьори, младите, не са толкова млади, да ви изиграем една реченица сега. Да, покажете какво може да ви.
кога бях 60 кила, сега съм 120 страх метър да се изробя, да бе, ято ме, да си не ами... Скърца ли, скърца? Ти скърца, он е вивато скърца, не само лопакано. Еми, жена си има и чужденци. Сега аз... Има ли ябанчи? Този, сега си има ябанчи. Ама, бе, бе. Хубава щеричица, Яргана, която беше сигурно три пъти колкото нея, не знам, тя ще каже. Нещо ли разкажа нещо за танцовата група, с танцовата формация на жените? Какви сте били? Извинявам се, може, не мога. Аз ти кажа. Ако не беше този танцов състав, нито Сотка, нито Фрома, нито нито ти служения. Абак Мико, он нарочно дойде на лича, че се задиша те. Дойде, бабо ти се върна на урото си, на момата и да айде. Да се благодарам на това, да умра. Ние очакваме от вас да ни кажете факти. Ето женския танцов състав. Кои са били първите? Какви са най-хубавите ви впечатления? Кое най-много? Защото той разказва субективно. Той едно е запомнил, вие друго. Нещо, което ще бъде полезно за всички нас. Не казвам, че трябва да бъде Сопка. Трябва, може би някой, който ето от Враца на Леле Мария, сестричка. Ето тази жена, която казваше, че пеше са ходили, тази първата събита. Дай, как ще ли кажа? Няма е такова. Ай, сестрата на Сопка. Ай, не се слушай. Просто не, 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 Мога да ви кажа, това беше много отдавна, но такива спомени не се забравят. И ние като вас сме били млади, имали сме желание за всичко. И като кажеш, аз седна на еди коя си дата, трябва да идем на граничното поделение в постоянно посещение. Ние не имахме търпение, идвахме тук един час по-рано да репетираме. Не имахме като са такива костюми, такива лубави работи. Ние вземехме на мама саята, опиците от татко, шамията от мама, и от тук на Сухострел пеше при граничарите да весели граничарите. На вас пеше за граничарите. Имаше и нещо такова. Имаше и такова. Аз го знам по мене, не само вас. Друг път сме ходили на гара, били това на посещение, сме ходили. Тук по всичките села на около Сухострел. И може би, защото за това имаше в Сухострел танцов състав, населението, като кажеха танцовата труба ти игра, че тази шума всичко живо се стичаше. И старо, и младо всичко идеше там да гледа. Нова година, тонколи, увеселения, така нататък, читалището, когато се строи, тук, с радост сме карали с количките песък, пренесали сме тухли, да се направи читалището, да имаме и ние като хората стая, където дидеме, нали, все бехме по частни къщи. По едно време бехме там в Бабастоименки магазин, що е сега. Там, може би една година там се репетирах. От Тончо до Бузов, там къде е на Благо Бозов, и там беше клуб. Абе, и тогава и беше в Десеренето, сега това имаше телевизии, нямаше други увеселения, това беше. Сега вече Боше Миленков там бурата на разкръсница. На кръстовището, на кръстовището при Ивановци, там излизаше и старо и младо. По-големите пееха, пеехме си песни, играхме си, нямаше музика. Ама Боше се беше научил така с тамбурата, тънгъра, тънгъра, тънгъра. И не знаехме да танцуваме, когато се учихме да танцуваме. Сега ти идеш на тази разкръсница, така асфалтирано е за танци умрено. Ама тогава, ония камъни, ония песък, апа немахме и обуща, за да не се спиваме, събуваме се после. И танцуваме и играме по цяла нощ, там ще да се научим. И така много не беше берак за танцовата трупа, а Сен беше много пръгав, много такъв ръпорител. И всички ли поне? И всички ли поне? Да, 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 да
Вие ще разказвате, после знам колко много ще разказвате. Това си е хубаво. Ама ние се срамуваме от вас. Ние няма да... Обаче няма да можем да почуем всичко и няма да останем от другите. Тук има сега и... Те дойдоха даже с една песен. Аз искам да я запеят с коя песен дойдоха. Мъжката група на читалището, която е била с вас. Да, разбира се. Дали ви казвахте, не са били, но те са си много. А това е Иван Гинчев. Ако искате, имат възможност, момента, много ще ни е мило да изпеете една песен. Коя песен дойдохте? Той много ми помага, този хубав човек. Да, вие, да. Боже! Ако чуеш жената, ще те разсилуваме. Она е лама, не казал от мене, хубав човек. Костадин, Гълъв, искам да кажа един спомен. Ай, понеже сега казвате какво да кажем. Друго не може да кажем. Един спомен. За Варна, когато тръгнахме. Не, кошулята у София. У София кошулята. За Варна, когато тръгнахме. За първи път. Нашите моми, кой е отишъл на море? Кой е отишъл на река да се пече? Никой. Сребра Мановска, извинявам се за израза. Тук е, това не е израза, си хубаво. Тук е. Сребра Мановска си купила басни костюми. Другите, Славка, ред купили си басни костюми. А Сребра като най-деликатка и като най-балама, она ти спи отгоре на това текситура багажникът. Она си беше най-маленичка, най-леничка, пъп, отгоре. Троица бута и газ, она най... Обаче, уйде ме на морето, сега няма да кажа какво е било. Понеже почва бяха момички, а ние бяхме повечето женени мъже. И аз, Гошо, Ганчо, това, она, Пепо, Зърдаро, Господа, просто е поре папора. И сега, оне се отдели и ние се отделиме. И тръгнали сме сега вече, и аз, Пепо, такова, и поре папора, много добро, просто е, много ти го споменавам. Той е много хубав човек и бай Ристо Щърбев, ако е тук да знае, че той също има най-голем дел за нашето. Така, като си не спрашни, да върхи може да пляскане. И вече само идеята. Нипоре има бански, ние и аз имам бански. Кой ти ги купува бански? От някакъв бански. Тогава и отиме са така. Дръж се това хубаво ръцете. А оли давани бански под найем. Арнаме на поре се падна един под, понеже он беше малко по-тенък от мене, а он е по-глъки. И тук отправим. На снимка го има. Ако не дадам ти ги го покажа. И сега какво нещо се случва? Другото няма и тук се спирало. И сега понеже момички се отделиме и ние се отделиме, ама гляваме една бела. Бела на слънце не видела. И нека на поре. Боре, бе, та... Кой знам от дека? Дай ти да ми коя. Тръгнаваме, кой ти видим? Нашата Славка. Ама бела като млеко. Майка не е раждана, не смърси не е раждана. За нашите са си били най-умови, не толкова и да взяхме да подием. Има и други спомени, ама да дадите си кажа. Ти друга риза, втори носиш и другия. Слъгаме. Не, риза носиш, тая е много вънена. Кога е вънена? И сега са изпутия. Мене отсеклете, не е от нещо. Ама види сега и ето сладка тя. Те лица да не знаят коя е сладка, нека се тогава. Ама, отси са ми, отси са ми, отси са ми. Вие века един от най-хубавите танцорки и най-дълго време Каракас. Славка, Норка, Фрона, Сопка, Галабина. Не може всички да им гонят. Ти си ги заборят, бе, заборят всички. Ай, тя не е много важен. Абе, Пепо, от циганка съм бизар, шо да ти кажа сега? Ами добре, аз без този човек не знам как ще се срещаме. А винаги си има по някакъв много ползен. Да, винаги е начината на компанията. Спира се. Така, ами, къде е мъжката група? Аз съм чувам, поне да запеем. Я ли ги бе, Ристо Банчо, другия банчо? Хайде, вземайте. Хайде, вземайте. Кинчек, дай го да. Хайде, Куда? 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 Куда
ваше място като ръководител на танцовия състав, да изкажа първо моята голяма радост от тази среща, защото надявам се, живот и здраве са ние да съберем и ние представители на по-малки проблеми, както и те, които са изпълнителите сега при нас. Трябва честно да гледам тия изпълнители, и танцори, и певци, в мен напира и голяма доза гордост, че съм от семейни и че съм наследник на... Нещата като че трябва да стават на сила, а при вас всичко идва спонтанно и импровизирано, което е най-хубавото цяло днеш. Режисарите. Да. Моята работа сега като Садеков, стремежът ви е цялото време да създавам цялото вашето на импровизация на свобода. Не свободия, а свобода да се отпуснат да правят за кеш това, което да изпитат удоволствие от играта, която се играе и песните, които изпълнявам. Не искам да държавам да реализирам своите приски толкова много, защото предполагам, че сега и вие желаете вие да се съберете, да се видите, да си приказвате, но като ръководител на танцов състав, аз мисля, че най-малкото поне, което е, ние сме задължени да продължим тая традиция, която е започнала от вас. Благодаря. Асен Бачев, основател на танцови стари десетки години готови се върху танцал. Борис Христич, посмъртно за особени заслуги към читалище. Зорка Будничарска, посмъртно. Грееше усмивка и всеки споменаваше събития от преди 20-30, а може и повече години. И тук между вас, повечето, които са основателите, са с посребрени коси, а една поговорка казва: живота е най-добри учител. Вие сте се умъдрили от живота, затова тая мъдрост предайте на младите. Цитирам думите на нашия деятел Кирил Бельов, че в младите няма го този жар, няма го този пламък, няма го този стремеж. Вие на времето сте репетирали, както споменахте, в отделна стаичка. Нито поден, нито под, нито осветлението, нито озвучението, нито е било музиката. А сте се събирали именно с желание да се покажете не за пари, това го споменавам, не за пари,
не за каква идея, награда, медал или какво, а да представите нашия фолклор, пеенето, танца, хумора и така нататък. Напомням, предайте тоя пламък, тоя жар, тоя огън и на младите. Те са дивията, те са следата, които остават след нас и след вас. Като главен виновник, да речеме, на това събиране е основателя, господин Башев. Трудни са били първите години. Вие всички знаете, всеко начало е трудно. Ние сега берем плодове от неговите трудности. Това са медалите на времето, медалите и сега. Изявите на времето, изявите сега, които спомена госпожа Стоименова. Затова тая дирия, която, тая основа, която вие сте дали, ние трябва да я продължим и да я задълбочим и разширим. Но без ваша помощ, казвам, ние не можем да вървим нататък. Нека да приемем като един скромен подарък не за това, което е дал, а заради нашето уважение. Защото това, което е дал, той е много, ние това, което даваме, е малко. Но малкото нека да бъде от сърце и да го приеме със сърце. Няколко карамбила и две картинки или изгледи да ги паси и нека да му напомнят, че неговият труд не е отишъл на празно. Има хора, които продължават тая благородна традиция, идея. Поговорката казва, който свири и пее, зло не мисли. Благодаря за внимание. Да ни напъства, ние младите, може да имаме някакво знание, нямаме опит, а знанието без опит са нищо. Опитът е много важен. Вземете и го съжалете.